Иван Абаджиев е роден на 12 февруари 1932 година в Нови Пазар. Започва да тренира вдигане на тежести през 53-та в категория до 67 кг и половина и извоюва сребърен медал на световното първенство в Техеран през 1957. Последното му състезание е на летните олимпийски игри в Рим през 1960 година. От 1969-та е треньор на националния отбор. Треньорската му кариера продължава близо 30 години. На Олимпийските игри в Мюнхен българските щангисти печелят първите си олимпийски медали. През годините отборът се здобива с 12 олимпийски, 57 световни и 64 европейски шампиона. През 1990 година Абаджиев е избран за народен представител в 7-то Великонародно събрание, което напуска още същата година по собствена молба. Абаджиев е шесткратен носител на приза за най-добър треньор на България, а през 2001 година е обявен за треньор на страната на 20 век. През 2013 получава орден Стара планина първа степен. Иван Абаджиев е доктор хонорис кауза на Националната спортна академия. С името му са свързани както големите успехи, така и два шумни допинг скандала на Олимпийските игри в Сеул и в Сидни. В специално интервю за Канал 3 през 2015 година специалистът разкри причините за неуспехите на българския спорт в последните години. Не искат големите държави да бъдат побеждавани от малки като България държава. И това е нагласено. Това аз нося едни документи за Нешка, но тя не дойде, била болна. Правени са изследвания на умишлено на нейните състезателки. Трябваше да бъдат уличени в това, в неправилна подготовка, изтощени. Там им измерват адреналина, който остава след тренировки в организма, норадреналина и други там показатели, които показват, че са били изтощени. Въпреки това, показателите не са много лоши. Но те, понеже не са до крайност. Но те действително се уморяваха. Те изпадаха в състояние на стрес. Но без стрес адаптация няма. Тук е въпросът е до каква степен да бъде докаран стреса. Има стрес-лимитираща система, която не допуска да прехвърли тази граница. И затова страха от претоварване при умора е напразен. Точно това искаха да докажат, че тя ги изтощава, изморява. А носеше много-много медали на България. Може ли изтощен организъм да печели медали? Има ли заговор срещу България за това да няма такива успехи? Аз съм убеден, че има.